едно сме, в едно. Не бе, ние сме 4 в едно Да, просто. бе, Последния, да. който го убие, е най-големия педерас на света, бре. Как на тая голяма зона останахме Абе, толкова малко? как сме останали 4? Два отбора. Него е горе на къщата. Стреляй, броня. Искам да съм педерас. Стреляйте го. Чува Не си, го бийте, искам да съм голям гей. Искам аз да съм гея. Аз искам да съм гея. Той ще Аз ги го даунах. пуши, бе. Даунах го. Ти го дауна, ама. Това кой ще го уби? О, патал куче! Аз съм педераса! Ремембър куем! Сега им го кажи тук на логика. Сега ще му го кажа на сега ще му го кажа на това. Да си знае, брат, кой е педераса. I was the gay. Ще се дига курвата. Направо с тъшаците го шляпнах отгоре, бе. Аре, ба, братле. Сега са на черния екран, ще му го кажа аз. Ай, мен, мархуаня. Всички се биха, брат, да го убият той, ама само един го довърши. Най-голямата педеруга, бе. Направихте педерос. Ти го направили, бе. Бас гея, брат. Ремембър куем! Да си прият играта.